Здравейте, приятели! Както обещах, че ще правя клипчета за вас, за да ме мотивирам, защото всеки има нужда от мотивация. Абсолютно всеки. Няма значение на колко години е. Всеки може да си живее живота, както си той иска, но по някой път попада в една дупка, където има лека нужда някой да го побутне така лекичко. Лекичко да го побутне, ама лекичко. Както и да е. Днеска ще поговориме. Смея се, защото аз също съм била в тази ситуация преди много години и съм преживявала и затова ми става смешно. Окей, в България девойките, жените, ние работиме, повечето от нас работят в големи женски колективи. В много големи. Да кажем, когато е повече от 5 души, той вече е голям. Но аз съм работила в много по-голям. Не се сещам, 28, 32. Бяхме на 2 етажа. Който ме познава, знае. И оттам почваме, нали, да се влияеме, защото от тяхното мнение. Защото, видиш ли, ние не можем да отидем на работа, ако си сложим едно червено яко червило. Ние не можем да отидем на работа, защото с една къса поличка е така, нали? Защото млада момиченце, какво да облича? Една къса поличка има хубави кръчета, може да покаже. Но ние не можем да отидем така по тази къса рокличка, защото какво ще кажат колежките? Ние не можем да си вземем хубава храна, примерно в кутийка, защото всеки знае, че като няма стол там, едно време имаше, ама сега вече няма, всеки си носи храна, примерно сандвичи, там каквото прецени. И когато си изкараш сандвичи там, кутийката с храна и те веднага, хоп, ма ти какво си носиш? Ма ти какво имаш? Ао! Да се върнем за късата поличка, нали? Идва девойчето красиво усмихнато и сега, нали, другите там животни, пардон, не искам да ги обидя, другите девойки, другите жени казват: „Ама как може? Погледни бе, то всичко ти се вижда, мале!“ Как може да ги парирате? Аз това не го знаех, но нали, живота учи, плюс той съм завършила едно голямо обучение по психология, личностно развитие. Сега в момента ми предстои още едно обучение, но този път е българско при един голям гуру, една страхотна жена. Скоро ми предстои на 20 този месец, другата седмица. Толкова се вълнувам да започна, както и да е. Да се върнем към нея. И как може така? Ти да дойдеш тая, то всичко ти е навънка, бе, момиче, зими, нали, сложи някой по-дълга. Или пък, тя косата ти, знаеш какво, тя косата ти въобще не е хубава, да вземеш, не знам кой те е постригал, ама, нали, не е хубава. Или пък, примерно, гледайте я, вижте я днеска. Смея се, защото, нали, тогава явно не ми е било изобщо смешно. Или пък като видите някой сега, те си гукат за вас там, нали? Вие знаете много добре, обаче не отивате, нали, да се биете, да се карате с тях, да кажете: „Що сега говорите за мене?“ Нали, да си говорят. Така, как да ги парираме, нали? Сега, примерно си представете ситуация, идва, нали, казва: „Ама ти знаеш какво, ти не можеш да направиш това, не можеш да ходиш с тия дрехи, не можеш да се държиш така.“ Вие ги парирате веднага. Благодаря. Много благодаря за твоето мнение, но аз така съм преценила, така съм направила. Косата ми, примерно. Аз така се харесвам. Така съм преценила. Така съм направила. Край! Вече вие ги поставяте пред свършен факт. Вече е свършено. Пито платено. Те не са никои. Примерно за роклята ви. Тая рокля много дебелата прави. Чакай, ти коя си? Може да се обидите, може да вземете съвет, евентуално от специалист, нали? Примерно там да Коко Шанел, тия дето, нали, Версаче, нали, те вече не може, нали, да скачаме срещу тях, защото те са и те могат. Нали, те са се доказали,
А вие не може да вземате съвет от някоя девойка, където тя се чуди как да свържи двата края и тръгнала на вас да ви дава съвет. Затова, когато някой ви, нали, каже нещо негативно, вие му казвате. Нали, не тръгвате сега да се карате и да му кажете, а пък ти погледни себе си какъв си, примерно. Не, защото това става като пинг-понг. Вие му казвате нещо, той казва нещо. Вие казвате нещо, той казва нещо. Няма край. След това си дигате едно хубаво нервите и след това се прибирате и преживявате, понеже аз знам повечето девойки, повечето момиченца, наказвам ги момиченца, те са моя възраст, казвам, нали, момиченца, нали, защото аз ги обичам. Обичам всичките от тях. Не съм ги забравила. Веднага, нали, ги режете и казвате, ма това не е твоя работа. Нали, така съм преценила. Свършен факт. Те вече, нали, тя се чуди какво се случва, защото ви вече не взимате съвет от нея. Знаете ли, преди аз да напусна България, нали, имаше девойки, имаше жени, когато, нали, ми казваха колежки. Добре, ти ще отидеш в България, Марианка, кой ще гледа майка ти? Аз съм преценила вече кой ще гледа майка ми. И първо на първа, то не е твоя работа. Добре, ама сега ти ще отидеш, ще се ожениш там, да? И какво? И какво от това? Ама ти сега треньорка ли ще ставаш? Ама ти пък каква беше, пък каква стана? Ами да, мога, станах. Така съм преценила. Явно имам скрити заложби. Приятели, искам да ви кажа, че на всяка една година човек си мени мислите. Сега той, примерно, преди 10 години може да е бил мислил по един начин, преди 5 години да е мислил по друг начин, даже преди 3 седмици той може да е мислил по друг начин, но сега мисли по съвсем друг начин. Това е работа на мозъка. Мозъка, ние така сме преустроени, мозъка така работи. Да си сменя мнението, защото той постоянно научава нови неща, той постоянно тръгва напред. Нали, сега има хора, които не научават, нали, такива умни неща, примерно. Да не кажем умни, той не прогресира. Един мозък, когато не прогресира, той деградира, той умира. И ние тъпчем на едно място. И започваме. Ами ние сме нервни, нас всичко ни дразни, мразим света, мразим някой, който изглежда по-добре от нас, който е просперирал, нали, който е направил нещо важно в живота си и който, нали, поема рискове и прави неща, а ние се стоим на едно място и зацикляме. Вече, нали, когато мозъка зацикли, вече тук вече има нужда малко помощ, не малко ми, доста помощ, така да се кикне, нали, да се отблъсне от дъното, за да може, нали, да вижда пак света по такъв начин, по какъвто е бил преди. Искам да ви кажа, че всичко, което вие казвате, аз не мога, ама аз това, ама аз онова. Не, вие можете. Всичко е скрито във вас. Просто трябва да се преоткриете. Просто трябва да се преоткриете. Както и да е. Това е друга тема на разговор. Темата на разговор и това, което исках днеска, нали, да ви вдъхна много усмивки и да ви кажа как да парирате това. Казвате, ама така съм преценила. Ти ли ще ми даваш том живота, примерно? Коя си ти? Да, такава съм. Ама ти, примерно, си много черна. Не е верно, аз съм красива, умна, интелигентна. Изглеждам перфектно. От всякъде. Слабичка съм, мога да приказвам, начетена съм. Ама не може бе, как така? Ме така, мога. Много работи мога. И вие можете. Аз ще ви посъветвам, ще ви дам малко съветчета, така, да видите как да придобиете самочувствие и да се чувствате по-добре, по-уверени, по-целенасочени. Това е от мен за днеска. Утре евентуално пак ще ви направя някой клипче. Бъдете здрави и усмихнати, момичета. Нали, момчета също. Обичам ви много. Много благодаря, че ме гледате. Още веднъж усмихнат ден. Чао, чао!